И какво става, хора? Здравейте, дошли един клип и днеска искам да ви покажа един много скапан канал с един много скапани клипове. И сега по-добре се абонирайте за моя, защото аз правя по-професионални неща от този, който ще видите. Добре, хора, това е Еди Сей. Да, на първия клип има 150 показвания с 7 лайка и 25 дизлайка. Тези 7 лайка са от фалшивите му акаунти, само искам да кажа. Добре, 197 съба от преди 2 години и 6 месеца, някъде там. Добре, нека да видим какъв е първият му клип, който някога е правил. Добре, вече е 8-та секунда и искам само да спра и да кажа, че това прилича на GTI Vice City на телефон, което е най-скапаното нещо, което може да стане някога с тази игра. Наистина най-скапаното нещо. О, заслужава си с 25 дизлайка. Окей. Хареса ми това съб, ето тука, което пише. Просто... Да, първоначално никой не го е натискал този бутон. Никой не е знал какво означава за този канал. Вау! Каналът му е пълен с всякакви неща. Вау! Аз съм JBZ. Днес тук няма да играем нищо, ами ще ви покажа някакъв, който се прави на интересен. О, прави се на интересен. Виж моят клип и как ти разкажа играта. Перас. Окей? 65 съба от няколко фейк профила. 65 съба от няколко фейк профила. Я виж тези лайкове тук, това са от твоите фейк профили. Ти лъжливо. За кой знае колко хиляди канала. Лошо ли е да се абонираш за канал? Ето го, вижте го картината. Даже неграмотен. Да, няма смисъл просто да добавиш неща към човек, които... просто е толкова зле. Просто казвам на някакъв човек, че е неграмотен, написал името на клипа по-правилно от Еди Сей. Просто този човек или момче, което е играл The Fear, да, то поне добавя някакви хаштагове, някаква усмивка там. Ето пише The Fear на английски, вместо да пише тук в неговото име на клипа ютубър на български. Това е човек, който го мързи просто да натисне Alt и Shift. Просто толкова е болно. Айде, малко път чуем, ето да му видите някои от тъпите клипове. Твоите клипове са по-тъпи. Само и копирани. The fuck? Човек, той дори няма една черта Wi-Fi, той просто има една точка. И просто се отказва. Добре, няма я гледаме, обаче повечето са само копирани. Толкова се радвам, че написах този коментар и толкова се радвам, че свършвам този клип. Много благодаря, че гледахте. Ако още сте гледали до края, абонирайте се, харесайте, правете каквото си искате. И чао от мен.